И така, здравейте на всички! Ако сте нови в канала, палец нагоре и се абонирайте, ако обичате моите видеа, разбира се, прегледайте и по-старите. Днес правим въпроси и отговори. Преди 17 часа ви попитах въпроси и отговори. Задайте въпросите си в YouTube Community ми. Като имаше вече, като е събрала вече 211 коментара, именно 211 въпроса, ще видим какви са те. И да, очаквам ви в коментарите като за начало с въпрос за следващото видео. Долу, проще за следващото видео. Надявам се да посъберем въпрос, надявам се да има интерес към този тип видеа, извинявам се, защото са информативни и доста често между другото хора, като сте ме виждали някъде, ми задавате купища въпроси, които просто аз няма как да ви отговоря, като например Перси, какво мислиш за Патрик Шик, какво мислиш за Аркадиус Милет, какво мислиш за Игуаин, какво мислиш за Уесиан, какво мислиш за Лиц, какво мислиш за Питърбро, какво мислиш за Панатинайкос. Момчета, няма как да ви отговарям, като се видим на такива въпроси толкова подробно, така че ето ви алтернатива. Божидар Танчев, започваме, разбира се, за въпросите. Коя е първата FIFA, която си играл? А и Азар или Канте? Канте е дефензивен халф, а Азар е крило. Все едно нямам предпочитание за двамата, двамата са много добри футболисти. Коя е първата FIFA, която съм играл? Доколкото си спомням, така вече, саре, мога да кажа, аз мога да съм играл FIFA и на 9, на 8, на 7, на 6 годинки, да съм цъкал там някакви глупости, но от моите спомени, най-реалните ми спомени, първата FIFA, която съм играл така сериозно, да знам какво правя, да мога да подавам топката, да знам къде се намирам, е била FIFA 2005 година, което според мен е абсолютно нормално. Но да, FIFA 2005. Мария Борисова е попитала: Перси, може ли повече кариера, плиз? Мисля, че качвам достатъчно кариера и смятам, че не е окей да се качва само кариера. Вие искате кариерата, защото тя наистина е доста интересна, мен също много ме кефи, но не мога да я качвам всеки божи ден, разбирате ли? И така, благодаря ти за отговора. Какво отговор е, брат? Стига съм се оплитал всеки път, бе. Благодаря ти за въпроса, Мария Борисова. Боби Дивака ТВ. Роман, Перси, коя от вивите ти е най-любима? Не знам. Нямам най-любима. Всяка една година ме кефи. Пати ти задава 14 въпроса и половина, извинявай. Твоето не е един въпрос, твоето са 14 въпроса. Кой е по-добър според теб, Меси или Роналдо? Това въпрос искам да отговарям. Двамата са много добри футболисти. Могат ли да повземат Висшата лига следващия сезон? Напълно възможно. Кой от BG ютубърите най-много ти харесва? Без тебе, разбира се. Аз гледам BG ютубъри. Гледам и Цака от време на време, гледам Wikito, гледам Краси, отварям видата и на Рос от време на време. Имаше един пич, който... Как се казваше, бе, брат? Как се казваше този пич? Забрах името. Прави някакви научни видеа. С Азов. И на Азов гледам от време на време видеата. Като цяло от време на време ги гледам, защото не мога да гледам на 20 000 човека постоянно видеата, но гледам като цяло YouTube български. Гледам. Нямам предпочитание кой ми е най-любимия. Все едно най-любим. Всичките са готини пичове. Гледам и на Чоко, гледам и на Пикпук от време на време. Гледам и на доста други сега. Не мога да ви кажа с точност. Но определено гледам YouTube видеа български. Би ли започнал кариера с Манчестър Юнайтед? Какъв тип жени харесваш? Която е любимата храна? Би ли снимал видео отново с другите от Mob Next Generation? Който е любим български отбор? Който е любимият български футболист за всички времена? Аз чаках те питам още едно нещо, ама те питах... Брат, това са много въпроси. Не мога да ти отговоря на всички. Not Next 3D. Как би реагирал, ако Барса каза, че ще дадат Меси за Салах? Това е интересен въпрос. Това е интересен въпрос. Няма да искам Меси. Салах е по-млад от него. Салах е доста добър футболист и без напрежение може да достигне нивото на Меси според мен. И за сега го показвам. Сега играем на изключително високо ниво. Да видим как се случат нещата. Не казвам, че ще се случи, но е възможно. Меси и Роналдо не са някакви божества. Меси и Роналдо могат да бъдат надминати, както те са надминали много други футболисти, които за времето са били уникални. Хубав въпрос от Ред Даун Едно. Здравей, Перси! Бих искал да те попитам, кое всъщност те мотивира да снимаш? Защо не се отказа, когато след много време, усилия и труд, все още бяхме 1-2K армия, имаш бъдете абонати, предполагам. Оценявам работата ти, усилията и хъса, с които правиш това, което ти харесва. Продължавай все така. Благодаря за хубавите думи. Какво ме е мотивирало да снимам? Аз се занимавам с YouTube от може би 6 години и от този канал сериозно от 2. В този канал сериозно казвам. Другите не ги броя, защото 2015 съм го направил, мисля, че 2015 го направих. Като тогава една година не снимах и след това започнах по-сериозно да инвестирам време и ресурси в канала. Конов, бате, престани. Престани да ми пишеш, когато снимам.
ще изключа звука на телефона. Продължавам от там, където бях свършил. Така. 2015-та не снимах една година след това. Абе, като цяло имаше ни караболи при мен, разбирате ли? Много интересни неща, които се надявам така да ви ги обясня в следващия епизод и да малко да се разгърнем така, да влезнем малко в влога, защото не мога само в FIFA всеки ден, но FIFA е много ефигра. 2015-та трябва да снимам, след това започнах отново, след около една година по-сериозно да снимам, повече как да инвестирам от твоето време, от твоите ресурси. И като цяло сега занимавам главно с YouTube, защото YouTube е нещо готино, но човек трябва да знае какво иска и като цяло не трябва да очаква някакви сериозни резултати за изключително кратко време, както ти си ми написал, защо не съм се отказал на едно на 2K абонати армия. Азито PvP ме пита, би ли продал голфа за Понов, би ли направил фен среща в Монтана, би ли ме добавя в клипа? Вече си добавен. Идо си ми, много ти благодаря, брат, за добрия, за готиния въпрос. Бих ли продал голфа за по-нов? Ако продам голфа за по-нов, това означава да дам още пари за по-нов голф. Между другото, този моят голф върши перфектна работа. За момента съм доволен, макар че аз искам Audi A4, но или Passat. По-готинички Passat, не Passat, Audi A4. Не мисля, че е адекватно да си взема много копия, положение, че това ми върши работа. В крайна сметка, хора, искам да кажа едно за младите шофьори, ако има някой, който гледа, за хората, които желаят да си закупуват някакви коли, си да влизат във филмите, слушайте много внимателно. Колата е превозно средство, което ви превозва от точка А до точка Б. Всякаква кола ще ви върши работа. Разбира се, може да купите кола 87 година. Моята кола 2000-та не е най-новата, не е най-скъпата, не е най-луксозната. Върши ми перфектна работа. Една нормална кола. В началото, когато започнеш да занимаваш с тубата, хейта, карал ли те по някакъв начин да се откажеш от това, с което се занимаваш? И какво те накара да занимаваш с YouTube? Много добри клипове правиш. Благодаря ти, Даниела. Хейта никога не ме е отказал, аз хейтери не съм имал така сериозни, не се кои да имам по 20-30 човека, където ме псуват и ме правят на 5 стотинки. Защото няма с какво да ги провокирам да ме правят, а и да ме правят, аз просто няма да им обръщам внимание, хейта не трябва да ви интересува, разбира се, е хубаво да има хейт. Това е много добре, това говори добре за вас, че има хейт, от една страна разбира се, но не трябва да му обръщате внимание и на въпроса какво те накара да занимаваш с YouTube, мисля, че отговорих. Малко по-горе, не съм сигурен, но пак ще кажа, ами... И аз не знам. Просто един ден започнах и така случиха нещата. Аз започнах още от Xbox 7 да занимавам с вида, след това в YouTube. И така до днес, през много преходи, през много препятствия, през много драматични моменти, през много обрати на съдбата, през много мъка, през много успешни моменти, през много забавни моменти, през много неща. Чао и ще се видим в следващия Q&A.